Здравейте, скъпи зрители на телевизия СКАТ. Добър вечер. В сряда 9 часа отново ще се занимаем с една, може да се каже, патриотична, народолюбива дейност, а именно да ви представим кметовете, кандидати за кметове на Националния фронт спасение на България за различни градове. А днес може да се каже за един от най-важните бунтовна Варна. Много добре спомняте, че 2013 година именно от град Варна започнаха протестите, които доведоха до свалянето на кабинета Борисов 2, ако не се лъжа. Така че Варна е един много важен град, който е като лакмус на цялата българска държава. И Националния фронт за спасение на България се представя абсолютно достойно, като издига солидни кандидати, мога да кажа, в град Варна, именно областният координатор на НФСБ, господин Димитър Карбов. Здравейте, много се радвам, че сте при нас. Аз също за мен е чест. Господин Илиян Карагьозов, който в момента е заместник областен управител, а сега се явява за кандидат за кмет на район Приморски, най-големия район в България. Аз съм сигурен, господин Карбов, че вие ще успеете в тази кампания, защото сте бил мой гост неведнъж. Аз съм се уверил във вашите интелектуални и патриотични качества, във вашата твърдост и работата, която вие вършите за Националния фронт за спасение на България. Така че на вас успеха ви е сигурен, защото когато човек работи, когато разговаря с хората, когато ги убеждава, а вие дори и програма сте си направили, ако може да кажете нещо за нея. Благодаря ви за оценката и за подкрепата. Надявам се, разбира се, и подкрепата и тази оценка, която направихте, да възприемат и моите съграждани във Варна. Разбира се, аз съм така публично известна фигура, популярно лице, защото в политиката съм доста време. Името ми е било свързано не само с така постовете, които съм заемал като народен представител, като общински съветник, като кандидат за кмет и така нататък, но името ми е свързано и с много каузи, зад които съм заставал, и разбира се, нашите съграждани са аплодирали. И преди 4 години създадахме една програма за управление на нашия град. Тогава, когато бяха изборите, отново когато трябваше да издигнем нашите кандидати за кметове на населени места, за общински съветници, и създадахме една програма, която я разработихме не за 4 години. Разработихме с дългосрочен период за 8 години, която обхваща 2015-2023 година, защото, влизайки във властта, ние заявихме своето желание и амбиция, разбира се, да дадем всичко от себе си в дългосрочен план, защото ние не сме партия еднодневка, ние не сме хора еднодневки, и влизаме в властта, в управлението на нашия град трайно за така дългосрочен период от време. Курицата, ето е програмата. Значи, ето на камерата, ако може, да покажете на камерата. Да видят хората, че вие сте се подготвил с програма отзад, доколкото виждаме лика на апостола на солдата Васил Левски. Сигурност, спокойствие и развитие. Програмата на Димитър Карбов за Варна. Какво пише вътре? И трябва да ви кажа така с гордост, ще кажа, че ние бяхме единствената политическа формация, която си направи труда да разработи такава програма. Никой друг от политическите ни опоненти не излезе пред нашите избиратели с една такава програма, най-малкото поне, да каже какво мисли, какво го вълнува, какво обещава и какви ангажименти поема. Така че тази програма, аз след 4 години мога така да се похваля, че почти половината от нея е изпълнено. Тук ще маркирам няколко от приоритетите, които така са по-мащабни, които са знакови, разбира се, и които са, разбира се, и публични по отношение на изпълнението и на съществуването им към момента. Ние заложихме в тази програма новия булевард Левски, който вече е факт. Значи, този булевард решава един дългосрочен проблем с трафика от южната част на града към и западната, към източната. По-скоро това са старите квартали на Варна, район Приморски, за който издигаме господин Карагьозов като кандидат за кмет. Това са курортните комплекси Свети Константин, Златни пясъци, Албена, ако щете. Така че, безспорно, това е един пробив, който направихме по отношение на разтоварване трафика на града, особено в централната му част. И разбира се, варненци смело могат да твърдят, че са изключително удовлетворени и доволни от това, че стана факт.
Другото нещо, което също беше изключително важно и беше свързано, разбира се, отново с задръстванията по улиците, това беше така наречената синя зона. Въвеждането на синята зона. 4 години работихме за осъществяването на това. Първият етап е факт на синята зона. Вече 2 години работи, доста успешно. Приходите, които се отчитат от общинското предприятие, са доста добри. Разбира се, булеварда, за който споменах, и най-вече другото, с което мога така да се похваля, това е рекордният бюджет на община Варна, който вече втора година е в размер на 500 милиона. Съгласете се, че 12 години бюджета на Варна беше двойно по-малък. С двойно по-малък бюджет Варна няма как да получи своето бъдещо европейско развитие. Развитието, което ние искаме, това, което искат нашите съграждани. С този вече втора година, така рекорден за Варна бюджет, аз мисля, че успяхме да реализираме своите заложени в програмата приоритети, разбира се, в може би в по-редуциран вид, защото съгласете се, че тази програма, която ние разработихме, беше свързана с един дългосрочен период от време. И нещата, които са залегнали в нея, те първо предстоят. Разбира се, с едно разширение по отношение на неща, които те първа мислим, че трябва да залегнат в приоритетите ни и в приоритетите на управлението на града ни, които отново са свързани с инфраструктура, отново са свързани с финанси и най-вече създаването на индустриална зона, която да привлича инвеститори. Защото това е големия проблем за нас, варненци, липсата на работни места. Колкото и голям да изглежда Варна, колкото и да изглежда красив, предвид това, че е морска столица и така нататък. Истината е, че много от предприятията, които даваха така възможност за реализация не само на млади специалисти, но и една така основна част от хората, които живеят във Варна, отдавна вече ги няма. Има предвид корабостроителницата, там сме говорили във ваши предавания за унищожаването на корабостроителницата, бандитското и така приватизиране. Ако щете параходство български морски флот, като започнем от другите предприятия, които бяха свързани с производство на бяла, на черна техника, на дизелови двигатели и прочие и прочие. Към този момент Варна остана един град, който основно се препитава от туризма. През летния период, да речем от май до към средата на октомври, това са възможностите на варненци да работят. Създаването на такава индустриална зона ще решим много, много ефективно, бих казал, въпроса с липсата на работни места. Тъй като мисля, че е изключително важно, мисля, че Пловдив вече е наситен от към инвестиции. Мисля, че вече в Пловдив дори няма и терени, върху които да се търсят нови решения по отношение на инвестициите. И мисля, че Варна, предвид географското и положение, предвид това, че тя е иначе казано интермодална, с наличието на ЖП инфраструктура, с напътна инфраструктура. Да, вярно, ще кажете автомагистрала Хемус, но автомагистрала Хемус се работи по нея и в рамките на няколко дни, на няколко години тя ще бъде факт. Да. Господин Карбов, ще дам думата на господин Карагьозов само след една-две минути, но основният въпрос, който вие сега трябва да се обърнете към варненци и да им кажете, да им отговорите, да ги убедите. Защо един варненец трябва да гласува конкретно за вас, за кмет на град Варна? Защо вие? Защото ние сме от хората, които по-малко говорим, но за това пък действията ни са, бих казал, изключително силни и подплатени с амбицията действително да дадем своята експертиза, своята компетенция, това, което знаем и можем за развитието на нашия град. Така че призовавам моите съграждани да подкрепят нашите кандидати и, разбира се, мен като кандидат за кмет на община Варна. Да. Господин Карагьозов, вие сте един от най-успешните заместник областни управители на НФСБ в България за цялата страна. Знаем за вашите награди, знаем за вашата работа, как е оценен вашия труд. Сега се кандидатирате за кмет на район Приморски. Кажете някои думи и вие. Да, действително, благодаря ви и за оценката, господин Ангелов. Моята мотивация е да се кандидатирам за кмет на район Приморски
преди всичко е натупаният вече от моя страна административен опит през последните 2 години и половина, работейки като заместник областен управител. Именно този опит ми посочи многото проблеми на район Приморски, който все пак е най-големия административен район в цяла България. Той се разпростира на 5110 хектара. За съжаление, през последните години, въпреки усилията, разбира се, и на правителството, все още има множество нерешени проблеми. Най-общо взето казано, район Приморски боледува. И затова всички ние с наши усилия на живущи в този район трябва да го излекуваме, защото това е преди всичко заради нашите деца, нашите родители, заради всички нас, защото район Приморски може, район Приморски заслужава, т.е. се нуждае от промяна, която трябва да бъде извършена в близко време, а не в някакво необозримо бъдеще, вследствие на някакви обещания или празни приказки. Както и господин Карбов каза, ние сме хора на действието, а не на приказките. Ако може да перефразираме и най-великия българин, да трябват дела, а не думи. Това, което мога да добавя, че всъщност преди всичко да благодаря и на местната организация на НФСБ район Приморски, която ме издигна за кандидат за кмет, на всички наши партийни членове, които повярваха в мен, на областния координатор господин Димитър Карбов, на областния комитет, както и на ръководството на партията, тъй като действително това е една оценка и за мен, и за моята работа като заместник областен управител. А защо конкретно за вас трябва да гласуват хората, господин Карагьозов? Това е добър въпрос, господин Ангелов. Аз мога да кажа следното, че хората действително трябва да гласуват за мен и моята кандидатура, ако искат всъщност нещо да се промени към по-добро, и то веднага и бързо, тъй като проблемите, които стоят пред район Приморски, са жизнено важни. Те тровят жизнената среда, в която живеят всички граждани. А тя е най-важна за всички нас. А както вече и самия вие казахте, аз за мен говори моята работа. Аз съм човек на действието и съм твърдо решен, ако избирателите наистина ме припознаят за своя кмет, да реша проблемите по най-бързия и ефективен начин. А те са много и изискват наистина тяхното бързо решаване. Избрал съм темата мощна подкрепа за НФСБ във Варна на предстоящите кметски избори. Не случайно, тъй като знам колко са запалени НФСБ-арите във вашия град, какъв клуб имате, колко хора идват и така нататък. Аз съм сигурен, че вие ще имате една мощна подкрепа. И не случайно вие, господин Карбов, сте подготвил и кандидати, представяте кандидати за кметове на райони. Именно. Кажете, да, кои са те? Да, освен така моята личност и тази на господин Карагьозов, ние предлагаме също не толкова популярни лица, но хора с така сериозна автобиография, бих казал хора професионалисти, които са доказали себе си в професионалната реализация, която те имат. Така че нашите номинации в 5 района са следните. В район Одесос, това е централната част на Варна, беше издигнато името на господин Тодор Войников. Господин Тодор Войников е бивш кмет на район Приморски. Един доста така сериозен човек, разбира се, човек с сериозен опит, който е натрупал в годините си, но за съжаление той е в така тежко здравословно състояние и се наложи да бъде подменен. Подменен е от една млада, красива наша членка, която е председател на районната организация на Одесос, безспортно експерт по счетоводство, магистър, юрист, с бизнесът гърба си дългогодишен, който е свързан в сферата с счетоводните услуги, консултирането, правно по счетоводни въпроси.
госпожица Татяна Димитрова, която за мен мисля, че би бил добър избор като управленец на този район, като един административен ръководител. Друго интересно име в нашата листа е в район Владислав Варненчик, или както варненци му казват, Владиславово. Един квартал с така преобладаваща симпатия спрямо Националния фронт за спасение на България. Там издигаме юриста Стелян Любославов. Господин Стелян Любославов е един така от младите перспективни юристи в Варна, с когото и сме така не само колеги, но и приятели. И той е съпредседател на гражданско сдружение Патриот, на което аз също съм съпредседател, така че очакваме и от гражданско сдружение Патриот също така един силен сапорт по отношение на изборите, които предстоят. В района Спарухово издигаме също друга млада дама, Христина Братанова, която също е магистър по право. Работила е в съдебната система с доста богат административен опит. И тук мога да отворя една скоба, че госпожа Братанова е и майка на дете с увреждания, която дълбоко така в детайли познава и проблемите на тази социална група. Кандидат за кмет на район Младост е отново наш колега, член на Националния фронт за спасение на България, господин Злати Иванов, който също е магистър по право. Разбира се, не практикува правото, но се занимава с онлайн търговия и бих казал, че една от успешните фирми на територията на Варненска област, която развива този вид дейност. Новото име, което искам да съобщя, е по отношение на кметството Поли, тъй като освен районите във Варна има и кметства, нали, по-малки населени места, така наречените села около Варна. Спомняте се, преди 4 години НФСБ реализира първия си така кмет в кметство Константиново, госпожа Мариана Полихронова. Този път новото острие, на което залагаме вече в Тополи, това е госпожа Зорница Георгиева. Мисля, че даже снощи по телевизия СКАТ имаше анонс по отношение на нейното представяне. Бих казал, един човек с отново със сериозен опит, експерт-счетоводител. Също, доколкото си спомням, тя е магистър по електронно-изчислителни системи. Отново човек с така биография, един човек-професионалист, който в годините е градил своята репутация. Тя от 4 години работи като главен експерт в кметството в Тополи и сутрин се събужда и вечер заспива с проблемите на това населено място. Мисля, че е така широко популярна и подкрепена от хората в Тополи. Да, господин Карбов, вие имате, така да се каже, дългогодишен стаж на общински съветник. Ако може така честно пред хората да споделите каква е ситуацията в този общински съвет, въобще каква е политическата ситуация в град Варна като цяло. Знам, че там има жестоки апетити, както от страна на ГЕРБ, така и от страна на БСП. Една честна позиция спрямо зрителите, да им обясните какво става в този общински съвет. Аз ви благодаря за въпроса, изключително актуален е сега в навечерието на местните избори, тъй като през последната година, две, Варна се превърна в, така бих казал, център на корпоративните интереси. Не само на така партията, която, честно казвам, всеки път се погнусявам, когато трябва да изрека, ДПС. Може би зрителите на телевизия СКАТ трябва да им припомним, че новия собственик на ТЕЦ Варна е Ахмед Доган. Може би трябва да припомним на зрителите на телевизия СКАТ, че така нареченото пристанище на ТЕЦ Варна е собственост на Ахмед Доган. В тази връзка ще кажа следното, че този корпоративен интерес е свързан и с източване на пристанище Варна. Държавното пристанище Варна. Защо? Защото към момента текат процеси на отклоняване на товари от държавното пристанище
към това ново турско алтернативно пристанище, което ще се превърне най-вероятно в средище на традиционните товари, които минават през Варна и Варненското пристанище. Разбира се, така с щедрото съдействие на държавата в лицето на изпълнителната власт, което го виждаме и мисля, че го виждат и нашите съграждане. Другата така привлекателна зона в Варна, това е пристанищната част, така наречената пристанищна зона, която е на територията на пристанище Варна-Исток, която беше открита преди 2 години и която стана проводник на доста корпоративен интерес по отношение на завладяване на територията. Има много така пъстри играчи, корпоративни играчи, които са стъпили в момента в тази зона, които безконтролно я управляват. Община Варна има изключително сериозен проблем с това по отношение на управлението на пристанищната зона, тъй като собственик е държавно предприятие, пристанищна инфраструктура. Община Варна няма лостове, с които да влияе по отношение на развитието на тази територия. Ние водим един диалог, като казвам ние, аз като общински съветник, виждам, че кмета по същия начин води диалог с изпълнителната власт по отношение на така предаването, делегирането на правомощия по отношението на управлението на тази част, тази зона в пристанище Варна и разбира се даването на една генерална идея, на генерална визия по отношение на развитието на тази територия, която може да се превърне в едно доста приветливо място по отношение не само на варненци, но и на гостите на града и разбира се привличайки този туристически поток, който към момента Варна все още го няма. Не говорим за големите организирани групи, които посещават курортните комплекси от години. Тук говорим за индивидуализиране на посещенията към Варна по отношение посещенията на природни забележителности, които имаме, по отношение на тази пристанищна зона, която би следвало да бъде свързана с културни, спортни, музикални, ако щете, и друг вид прояви. И разбира се, може да се превърне като така домакин на една идея за поставяне, за построяването по-скоро на една, на един конферентен център, иначе казано експоцентър или както може да бъде наречен по различен начин, защото тук през последните години се дават различни наименования на това, да, господин Карпов, който да може да приютява всичко това, за което говоря. Да, който да се превърне в едно средище, не само, пак казвам, за варненци, но и с спортните и културни прояви, да може да привлича един по-широк пътникопоток. Да, вижда се, че вие сте обхванал целия град в своите разсъждения. Аз задам сега на кандидатите за кмет от НФСБ един така по-философски, по-идеен въпрос, а именно, господин Карагьозов, какво е нужно на варненци в днешния ден? Може би им е нужно повече вяра в себе си, повече оптимизъм, повече, как да го кажем, спокойствие, жизнерадостност. Вие как го виждате този град Варна в едно чисто духовно, така философско изражение? Ами да, благодаря ви, господин Ангелов, за въпроса. Аз до някъде ще го свържа и с нашата програма, която имаме за развитие за града, която не случайно се казва сигурност, спокойствие и развитие. И аз мисля, че варненци и жителите на град Варна заслужават тази сигурност, спокойствие в своя начин на живот, в своите въжделения, стремежи и мечти. Те го заслужават, защото преди всичко варненецът е особен така вид граждани на нашата страна. Гражданите на Варна винаги са се усещали така и света около себе си с едно особено самочувствие, че са европейци. Те винаги са улавяли и най-новите, как да кажа така, тенденции в обществото, реагирали са по най-адекватния начин. И не случайно, наистина, повечето от промените в нашата страна, които са настъпвали
по принцип са започвали в голяма степен и от нашия град Варна, което е и гордост, нали, за всички нас и за енергията на нашите съграждани. И действително варненци трябва да се чувстват така в това отношение и умнадеждени, защото преди всичко в лицето на кандидатите на Националния фронт за спасение на България, те имат едни съграждани, които са израсали в този град, които са създали семейства, които са постигнали професионални успехи в заобикалящата градска среда на нашия град и те милеят за града си и за неговото развитие. Те не са дошли спуснати някъде от парашут, не са се появили през последната една година, за да станат кандидат кметови на райони или кандидат, както и нашия кандидат кмет за община Варна, който си е потомствен варненец, както съм и аз. Ние живеем ежедневно с проблемите на града и се сблъскваме, но както казах по-рано, ние сме от особено тесто хора, представителите на НФСБ. Ние сме хора на действието, а не на приказките и го показваме ежедневно с своята работа. Варненци познават както и моята работа, така и работата на господин Димитър Карбов като общественик. Ние сме сред хората и поддържаме връзка с тях. Клубът на НФСБ във Варна е единственият клуб политически в града, който работи всеки ден и в който гражданите могат да отидат спокойно да заявят своите граждански проблеми и въпроси и доста често да се срещнат и с нас като представители на изпълнителната и на общността власт, тъй като и ние постоянно също посещаваме този клуб, което между другото е уникално за нашия град, тъй като в другите клубове на другите партии висят едни табели, те са заключени и хората обикновено нямат достъп до своите, така да се каже, в кавички любимци. Избраници. И избраници. Народни избраници. Да, господин Карбов, би трябвало, разбира се, да се насочим към бъдещето, към нашите деца, към младите хора. Сигурно, спокойствие и развитие, какво включва вашата програма за младите хора в град Варна? Разбира се, в програмата, която имаме по отношение на нашите приоритети, ние изпълнихме частта, която класаеше новия младежки дом. Варна вече има нов младежки дом с нов облик, с нова визия. Едно място, което се е превърнало в средище на младите хора. Разбира се, с така идеята все по-често младите хора да посещават този младежки дом. С идеята там да се запознават с други така себеподобни, да упражняват различни видове дейности, които са било то самодейни или някакви други извънкласни, както им казвахме по наше време. Да седат далеч от наркотиците, от алкохола. Това ще я добавя. Точно да бъдат откъснати от тази среда, в която досега бяха, която по някакъв начин ги подлагаше на определени изкушения и разбира се оттам към да бъдат склонни към определени зависимости. Аз съм чувал, че Варна има проблем с наркотиците. Кой град вече няма? Действително, Варна също има сериозен проблем, но това е един кратък штрих от механизмите, които могат да внесат някаква превенция по отношение на разпространяването и употребата на наркотични вещества, ако щете и на алкохол и на други такива, които не са за така обща консумация, които не са за деца, които не са препоръчително младите поколения да опитват и така да разчитат на тяхното въздействие. Така че младите хора мислят, че във Варна от тук насетне ще получат и други възможности по отношение на възможностите за спорт, по възможностите за това да бъдат интегрирани в такива дневни центрове, в които да намерят своето поприще. Ние работим по няколко проекта. В момента текат и усилено строителни дейности по отношение на изграждане на спортни съоръжения, детски площадки на територията на Варна и така кметствата, които са в община Варна. Така че това е приоритет, който той ще бъде и в следващите 4 години,
като част от нещата, които следват да бъдат завършени, тъй като в момента, както казах и преди малко, текат строителните дейности. По отношение на архитектурния облик на нашия град, аз няма как и да не взема отношение по този въпрос, защото 4 години съм и председател на комисията по архитектура, една възлова комисия в всяка община. Така че визията на Варна като европейски град, като град, който следва своите мечти, като град, който е туристическа дестинация и който именно със своята красота трябва да привлича туристи, трябва да привлича гости, които ние така бих казал усърдно искаме да дойдат и туризма, който го имаме за няколко месеца, да го превърнем в целогодишен. Тоест да не разчитаме основно на летните месеци, в които идват организирано тези туристи, които посещават нашите курортни комплекси, но и самия град Варна да го превърнем в туристическа дестинация. Ето по този начин създават се нови работни места, по този начин ще се интегрира и младото поколение, защото то е съпроводено с местни инициативи, които ще бъдат провеждани паралелно на територията на община Варна. Тече в момента и преустройството, т.е. то не е преустройство, защото първоначално проекта беше за преустройство. Сега говорим за строеж на ново съоръжение на стадион Варна, бившия стадион Юрий Гагарин, който също една от функциите му е да се превърне не само в средище за така спортните дейци, приотявайки спортни срещи, футболни мачове и така нататък, но в него да могат да бъдат провеждани и куп други мероприятия, културни, музикални и така нататък. Да. Господин Карбов, аз искам да ви пожелавам вие да станете кмет на град Варна, но нека да си представим, че хората са ви избрали и че днес ви е първият ден, в който вие сядате на кметското кресло. Каква е първата работа, която ще направите? Най-първото нещо, с което ще се захванете? Знаете ли, господин Ангелов, аз в годините винаги съм свикнал да търся така мнението на хората. Може би това ще бъде първото нещо, което ще направя, да обявя приемен ден като кмет, в който аз да мога да приемам гражданите на Варна, които да идват при мен със своите проблеми, със своите предложения, със своята болка и заедно да ги обсъждаме. Защото ако се върна години назад, ние и така създадахме нашата партия. Точно вследствие от разговорите, които водихме с хората, настояването на хората за това, че трябва да има патриотична и родолюбива формация, която да представлява най-малко поне интереса на обикновения български гражданин. И аз мисля, че Националният фронт за спасение на България вече 10 години показа, че една истинска партия, която е национално отговорна и която милее за обикновените граждани. Да. И именно в тази връзка аз, ако бъда избран като кмет на община Варна, ще протегна ръка на обикновения български варненец. Да, много хубаво. Господин Карагьозов, вие знаете, че сега има и социологически проучвания, екзит полове ще има по-късно, таргет аудитории, ма кой ще гласува за нас, ма кой няма да гласува. Вие как въобще виждате профила на човека, който би гласувал за Националния фронт за спасение на България? И още по-сложен въпрос ще ви задам. Има хора, които се колебаят, които са от така наречения по-така сив сектор, ако може да го кажем, не толкова сини, не толкова червени, не толкова жълти, ами по-скоро колебащите се. Ето точно към тези колебащи се хора, към тази аудитория, какво бихте им казали на тях, за да гласуват за НФСБ в град Варна? Да, господин Ангелов, действително нещата в изборно време стоят по този начин. Доста от нашите съграждани се колебаят, се задават въпроса, ама сега какво зависи от мене, към кой кандидат съответно да насоча моя вот. Аз бих им казал на всички тях, че от това колебание и ако липсва резултат от него, в крайна сметка ние се въртим в един омагьосан кръг, проблемите се възпроизвеждат и средата, в която живеем, не се променя. За да променим нещата към по-добро и да постигнем резултатите, които искаме
и да живеем в, така, в един по-добър заобикалящ свят, ние трябва да действаме. Действието при демокрацията и при системата на демокрацията е такава, че се осъществява чрез гласуване. Защо да бъдат избрани кандидатите на Националния фронт спасение на България? В частност моята кандидатура за кмет на район Приморски, за, разбира се, и за кмет на община Варна, господин Димитър Карлов, и за другите участници от НФСБ. Аз веднага и конкретно ще заявя, защото всички ние, както изпоменах и по-рано в предаването, сме доказали със своите действия, че стоим близо до хората, с нашите ежедневни срещи, с офиса, който имаме на партията в града, който е уникален по рода си, както споменах. И аз мисля, че крайно време всички тези наши съграждани, които се колебаят, да разберат, че всъщност от тях зависи много и от тяхния глас, тъй като всеки глас, който натежава в правилната посока за развитието на нашия град, всъщност ще бъде и пирон в ковчега на нерешените десетилетни проблеми. В случая район Приморски е лицето на град Варна, както споменахме, най-големия район в града. Та има проблеми, които не са решени с десетилетия. Това е примерно една канализация. Значи в част от кварталите, като се започне в Бриз, в Изгрев и в Виница, няма изградени най-елементарни отношения в тази посока. Няма абсолютно изградена канализация в цели улици. И хората всъщност живеят в 19 век. И ако решат всъщност да променят тази мрачна действителност, те трябва да гласуват именно за представителите на НФСБ, в частност и за моята кандидатура относно проблемите, които касаят район Приморски, защото ние няма да се спрем пред нищо и сме доказали през времето, че не се притесняваме от абсолютно всякакви действия в тази посока. И препятствия. Да, да. Сега една много тежка, трудна тема, господин Карбов, това е пенсионерите, възрастните хора. Знаете, в цяла България ниски пенсии, самота. Между другото, не знам дали знаете, но самотата на възрастните хора е бич номер едно. Аз съм разговарял с професори от университет Трета възраст. Те казват, някои хора се самоубиват по-скоро от самота, че никой не ги търси продължение на дни и седмици, отколкото от липсата на пари. Това означава социализация. Ето, вие споменахте за вашия клуб. Но в крайна сметка, господин Карбов, когато вие станете кмет на град Варна, какво ще получите от вас пенсионерите на град Варна? Разбира се, в допълнението към нашата програма, ние сме помислили и за хората от третата възраст. Защото това, което го казахте, е абсолютно вярно. Те се нуждаят от социализация. Защото възрастните хора в една голяма част са останали самостоятелни единици. Останали са далеч от своите деца, от своите роднини, поради някакви причини. Кой е в чужбина, кой е в друг град и така нататък. София. Да. Така че в нашата програма допълнението, което ще внесем, е по отношението на изграждането на нови пенсионерски клубове или по-точно в такива места с възможности за социализация на възрастните хора, в които те да намират сродни души, в които те да намират себе си, в които те да не остават сами затворени в собствените си домове, изолирани от света. Така че това е един приоритет, който през следващите 4 години ние ще го развием и ще направим всичко възможно Варна да получи достатъчно такива места, за да може варненските пенсионери действително да намират възможности за тяхната социализация. А вие във вашето приемно време като кмет ще приемате и възрастните хора? Ами разбира се, ние не сме спряли да ги приемаме възрастните хора и бих казал, че това е основният контингент от хора, които посещават нашите клубове, нашите централи, нашите срещи, в които традиционно се срещаме с хората по райони.
защото пенсионерите така са хора, които са препатили, които виждат миналото, които виждат и бъдещето, които бих казал, че се вълнуват най-много от всички. Защото ние, работещите хора, сме, така бих казал, улисани в работата си. Младите хора се вълнуват от други неща. Така че пенсионерите, бих казал, че това са така най-отговорната част от обществото, която е замислена, която мисли и за бъдещето. И сега един въпрос и към двамата, разбира се, ще отправя. Това е, има ли инвестиции в този град Варна? Има ли чуждестранни инвестиции? Има ли бизнес, който се развива? Защото в крайна сметка, ако няма бизнес, ако няма инвестиции, няма развитие, откъде пари? То парите няма откъде дойдат. За съжаление, това е фундаменталният проблем, който имаме и който следва да решим. Разбира се, ние в рамките на 4 години, които предстоят, няма да можем. Това е нещо, което е с така една дългосрочна перспектива и с което аз почти започнах в началото на предаването по отношение на привличането и създаването на инвестиционен климат. Защото то е свързано не само с реализацията на продукция, то е свързано и с най-вече проблема, който има на Варна, а то е това, че липсват работни места. Така че създаването на една нова индустриална зона, която да отговаря на нуждите и потребностите на бизнеса, включително търсейки на стратегически инвеститори, които да използват ресурса на нашия град. Не само като логистика, но и като град с така добър човешки фактор, с хора специалисти, хора професионалисти, които могат да намерят реализация в без значение какво инвестиционно намерение. Това е един, бих казал, от най-важните приоритети, които следва да решим в нашия град. Защото имаше една такава инициатива преди няколко години, няколко общини съседни на Варна подписаха, включително и Варна, разбира се, подписаха и само толкова един меморандум за партньорство по отношение на създаването на индустриална зона, именно с това намерение, но към този момент тази идея не търпи развитие. Вие, господин Карагьоз, за инвестициите? Действително, и аз тук мога да добавя това, което добавя господин Карбов, че към настоящия момент действително инвестиционния климат в Варненска област и в частност в нашия град не е добър. Като цяло той изостава от други райони, в които бяха изградени през годините наистина такива мощни индустриални зони, които, за съжаление, в България, във Варна, извинете, продължава да липсва, няма изградена такава, което действително създава пречки за бизнеса. Все пак Варна не е само туристически и търговски център, той е и промишлен, и икономически център, и затова аз мисля, че през следващите години ние приоритетно ще работим именно за създаването на такава икономическа зона, за привличането, разбира се, и на повече преки инвестиции в други сектори на икономиката, не само в туризма и търговията, за да може да задържаме и младите хора в град Варна, да има повече работни места и най-важното, по-атрактивно заплащане на труда. Тъй като заплащането на труда във Варна все още не е на високи нива. Заплащането на труда във Варна все още не е атрактивно. Това е, което мога да добавя. Освен, може би, през по време на сезона, когато... Сега, по време на туристическия сезон, действително сферата на туризма в, за някои видови професии, действително има някакво повишение, но то не е достатъчно, тъй като, пак казвам, туризма далеч не определяш за нашия град. Тук, разбира се, имаме много сектори, включени на икономиката, включително и пристанищното дело. Така че в това отношение действително трябва да се направи много, тъй като положението, пак казвам, не е добро. Ясно. И сега остана няколко минути. Кажете го, си Карл. Разбира се, акцента върху индустриализацията и създаването на такава икономическа зона е свързано и с развитието и на пристанището, с идеята за построяване на ново пристанище, за така наречения интермодален терминал, който вече доста години така не намира, бих казал, възможност за реализация. Защото до тук нещата са изчерпани в един проект и само толкова.
Към момента няма посочено място, на което да бъде изградено новото пристанище. Няма утвърдено такова. Съгласете се, че за да затворим пристанище Варна-Исток, ни трябва да имаме готово ново пристанище. Едно ново пристанище, което да съответства на новите стандарти, на новите технологии, на новите потребности и, разбира се, трябва да си кореспондира и с бизнеса. И с необходимостта то да има определени мощности, за да има определен капацитет по отношение на разтоварването и товарянето на пристигащите и заминаващите кораби. Така че това са взаимосвързани неща и това са неща, които ние сме заложили в нашата програма и ще продължим да ги следваме през следващите години. Да, Варна е транспортен център на България, защото вие освен пристанище имате автогара, имате ЖП гара, имате летище, имате и сериозен автомобилен поток. Така че Варна без съмнение е един от транспортните центрове на нашата страна. А като имаме предвид, че целият север, това Украйна, Русия, на юг, Турция, Черно море, цяла България и така нататък. Но... Притежаваме всички компоненти на понятието интермодалност. Още повече, че един от световните международни коридори минава през Варна. Това не е случайно. Това не сме го измислили ние българите, така са го измислили хората, които мислят по отношение на развитието на транспорта в бъдещето. Така че това е нещо, което следва да бъде развито и следва да намери своята реализация по отношение не само на заданията, които следва да бъдат заложени, но и по отношение на осигуряването на работни места. Да. Отивам към края на предаването и аз съм сигурен, че нашите зрители може би знаят, а може би не, но съм сигурен, че вие имате една много сериозна подкрепа от ръководството на Националния фронт за спасение на България. Даже ако не се лъжи, господин Карагьозов и господин Карбов, кога при обявяването на вашите кандидатури присъстваха както председателя на партията господин Валери Симеонов, така и Валентин Касалов, така и Християн Митев. Цялото национално ръководство. Да, цялото национално. Така че НФСБ, цяла България, патриотите от НФСБ стоят зад вас. Очаква се един добър резултат, очаква се успех, дори толкова доколкото вече достигат мечтите. Но все пак кажете нещо за тази подкрепа, която получихте сериозна. Нека да не забравяме, че господин Валентин Касалов, който е практически патрон на това предаване, основния водещ, е избран именно от Варна. Абсолютно. Наистина е така. Аз благодаря на председателя на партията, господин Валери Симеонов и на цялото ръководство, включително на народните представители, за честта, която оказаха, когато на 7-ми обявиха моята номинация като кандидат за кмет на община Варна и, разбира се, на моите колеги, включително и на господин Карагьозов. Разбира се, за нас това беше така тържествен миг, в който ние получихме на практика одобрението на нашите съратници, на тези, които управляват в национален план нашата партия. Не случайно одобрението към НФСБ е изключително високо във Варна, защото ние няколко години работим с така изключително усърдни усилия по отношение на важните и приоритетни за обикновените, повтарям, български граждани и варненци неща. Ако щете, тук ги наречете тривиални теми, но примерно разбити тротуари, така оставени детски площадки в, така бих казал, занемарено състояние. Дребни неща, които тормозят ежедневно варненеца. Ние сме откликвали единствено на тези проблеми и сме ги решавали. Аз мисля, че това показа на нашите съграждани, че има една единствена партия, която наистина представлява така интереса на обикновения български варненец. И това е Националния фронт за спасение на България. И мисля, че това го виждат и нашите симпатизанти по телевизия СКАТ, на която изключително съм благодарен по отношение на отразяването на всички тези мероприятия, които и инициативи, в които се включваме. Нали, с именно трибуната на СКАТ, ние стигаме до дома на всеки гражданин, включително и във Варна, с което показваме, че ние сме хора, които сме отворени, заредени с желанието да помагат и да откликват на всяко едно на всяка една болка, която имат нашите съграждани. Така че кореспонденцията, която имам и с националното ръководство, която беше свързана и с други неща по отношение на
това, че господин Валери Симеонов беше част от изпълнителната власт в качество на вице-премьер и смея да твърдя, че той има траен отпечатък по отношение на бюджета на Варна, който втора година е феноменален за така, нашите понятия и за нашите потребности. Защото ние сме част от управляващото мнозинство, ние също спомагаме всичко това, за което говорихме пред цялото предаване, то да се случи. Ако не ФСБ не беше част от изпълнителната власт, ако то не беше в парламента и да има лостове, с които да инициира законодателни промени, то всичко това нямаше да се случи. Да, и накрая останахме, накрая на преданието оставихме, разбира се, най-важната тема за един морски град, черешката на торта. Това е, разбира се, туристическия сезон. За съжаление, през тази 2019 година ние станахме свидетели на някои проблеми и дисбаланси в това, което се случва на Българското Черноморие. Идеи, предложения, какво ще действате, господин Карпов, в тази насока? Аз просто ще кажа две изречения. Ще дам думата на господин Карагьозов, защото той в качеството на заместник областен управител, мисля, че даде пример за поредица от инициативи, които бяха свързани с така тясно сътрудничество с господин Валери Симеонов по отношение на всички тези инициативи, включително и законодателни, по контрол и изпълнение на закона за шума, по всичките тези проверки, които бяха правени от тях съвместно и по-отделно, по отношение на закона за туризма и така нататък. Аз мога да кажа следното, с което и ще завърша, че господин Карагьозов, неговото име е достатъчно популярно по отношение на това, че варненци спът вечер, без да нарушава някой техния сън. Всичките тези сигнали, които дълги години товариха така, не само общинска администрация, но и органите на полицията и така нататък, всички тези, които контролираха, иначе казано, противообществените прояви, включително и тези, които са свързани с високия шум, с това да притесняват и да нарушават сена на варненци, то това вече го няма. Район Приморски, на който той е председател, в който живее, отдавна изказват своите благодарности на господин Карагьозов по отношение на това, че те спят спокойно вечер. По отношение на туризма по същия начин, превенцията, която той наложи, този модел на управление на неговия ресорт, туризъм, който му беше вменен в качеството на замобластен управител, мисля, че му донесе не само така една добра популярност, но и добър имидж на Националния фронт за спасение на България. Кажете, господин Карагьозов. Да, аз действително ще добавя още някои неща. Господин Карбов беше доста изчерпателен. Всъщност моята работа по отношение на туризма, който е и ресор и задължение от като екип, в който се намира в изпълнителната власт от екипа на господин Валери Симеонов като заместник областен управител през изминалия период, ми дали възможност действително да участвам в тези законодателни промени, които осъществихме на терен, на место, под ръководство на господин Симеонов в множество закони, нормативни актове, преди всичко най-напред и най-полярния, който стана, нали, законът за шума, който имаше пряко въздействие върху живота на гражданите, тъй като до тогава съществуваше един хаос по нашото Черноморие, знаем, с този шумов терор, който беше налаган, също така хаоса от концесионерите по плажовете с чадърите, който беше също така и тяхното процентно разпределение на свободните места за пожуващи. По същия начин стои и въпроса и с дори оказа се въздействие от нашите мерки, които взимахме върху криминогенната установка по Черноморието. Доста бяха намалени, особено при Северното Черноморие. Кражбите, също така джипчиските особено бяха изцяло ликвидирани. В крайна сметка, наистина, гражданите на Приморски могат да спят спокойно и на Варна. Все още, разбира се, има някои така случаи на смущаване на съня, което се дължи на
моторите, които явно се използват от наши някои недобросъвестни граждани късно вечер, но ако гражданите на Варна изберат господин Димитър Карбов за кмет на Варна и бе за кмет на район Приморски, както и нашите кандидати, ние ще положим всички усилия за промяна на наредбата, с която ще предложим и въобще забраната за и са използвани така, наречите, в... дрифтове, нощни дрифтове, да, с автомотоциклети. В определен часови пояс, за да могат гражданите да имат това спокойствие. Както казахме, Варна до голяма степен е туристически център, разбира се, и туризма е важно перо. Той тази година специално за градския туризъм, за град Варна, бележи така един макар и малък ръст, особено при нощувките в град Варна, но аз мисля, че с цялата законодателна инициатива, която осъществи Националния фонд за спасение на България и чрез екипа в изпълнителната власт, който част от този екип бях и аз, ние спомогнахме и готвасахме наистина в неговото правилно развитие, което донесе на държавата много-много милиони допълнителни доходи. Затова ще апелирам към всички граждани на Варна и на район Приморски, ако искат действително нашия град да се развива, нещата да се случват сега и в момента, да не се колебае да гласуват за Димитър Карбов като кмет на община Варна, моя бил за кмет на район Приморски, както и за всички кандидати на Националния фонд за спасение на България, защото това е печелившия отбор. Да, трябва да се работи и аз мисля, че когато човек се труди, резултатите пристигат. Това е в нашата най-обикновена работа, а имам предвид като журналист, пък и на времето някой е посял семето и жене след това, от плота, която пролива на нивата, след това си е хубавия дебел хляб, дет се казва. Затова не се спирайте да се срещате с хората, макар че знам много е трудно и с финансите, дет се вика един билборд да сложи човек, това са 400 евро ли е, 500 ли е, от една страна, само пък от две страни. Има политици и сега на евроизборите политици, които си слаха по 10-15 билборда и то за 2-3 месеца. Значи това колко хиляди евро са изляти там само. Така че... Важен е резултата, господин Ангелов. Да. Не толкова рекламната кампания и вложените милиони в нея. Ние разчитаме нашата кампания да се срещнем с хората на места, по места. Това е акцента, който предстои по време на предизборната кампания. Всеки един от нашите кандидати за кметове, за общински съветници на място в съответния район ще се среща с хора и ще търси, разбира се, тяхното одобрение и техните гласове на 27 октомври. Да, господин Карбов, ще има и дебати, спомням си много сериозни дебати на времето имаше в Варна. Вие така готов ли сте да се изправите срещу кандидатите на ГЕРБ, на БСП и като един лъв на НФСБ да изравете и да покажете силата на тази партия? Разбира се, че съм готов. Аз съм го правил и ще продължавам да го правя, така че въобще нямам никакво колебание по отношение на това да изляза в един дебат, да кажа това, което мисля, да кажа това, което мога и това, което очаквам да се случи в нашия град по отношение на всичко това, което аз и моя екип, всички тези колеги, които се събираме и участваме по отношение на представителната власт на Националния фронт за спасение на България на територията на Варненска община, да ги реализираме. И пак казвам, да, това е програма, това е програма, която дава на Варна сигурност, спокойствие и развитие. И то дългосрочно. Така че ние сме тук, пак ще бъдем с нашите съграждани. Покажете програмата, дека да я заснемат отново. Да, ето. Ето програмата. Вижте. Да, така се вижда. Ето тук е и заглавната началната страница. Представянето ми като кандидат за кмет и оттам насетне вече започват нашите приоритети по отношение на... Да, книжка човек да само да се напечата и тя не струва евтино. Разбира се. Разбира се, но тези книжки са за хора, които могат да мислят. Те не са за шир потреба да ги раздаваш, нали, както раздават. Да, ясно. Благодаря, господин Карбов. Пожелавам ви успехи на двамата. Разбрахте. Сърдечно ви благодаря, господин Ангелов. Скъпи зрители, разбрахте.
който може да мисли във Варна, да гласува за господин Карпов и за господин Карагьозов. Приятна вечер!